zvanka pusto, hajdutstvo na majka ti sa odjalo. Питат ли ме, де зората, ме е огряла първи път? Питат ли ме, де е земята, що най-любя на света? Там, аз ще отговоря, де се бели и Дунав лей, де от изток Черно море се бунтува и светлей. Там, де се възвишава горда стара планина, де Марица тихошава и Стракийска равнина. Състав за народни песни и танци Флорентиана при Народно читалище Пробуда 1925 година, село Флорентин, представя фолклорен спектакъл «България на длан». Художествен ръководител Борислав Митрашко.
Oh,
мечке разсипнице, ти стара лисице. Откак с тебе се сродиме, къща разтуриме. Откак с тебе се сродиме, къща разтуриме. Щерка ти с нами стана, там е болец вана. От кога си я родила, не си я учила. От кога си я родила, не си я учила. Да уме си да опере, Бог руку да сбере. Свашке пуста, свашке, от ти си не траеш. От ти си не траеш, свашке, като кучка лаеш. Не видиш ли твой Илия, че е косурлия? Тебе види, мене гледа, крив е като гега. Свашке, мила, свашке, айде да си траймо. Косурите, що ги има, сал двете да знаемо. Леле, свашке, мила, свашке, айде да си траймо. Косурите, що ги има, сал двете да знаемо.
Но по-голяма ти не си ми нужна. Щастлив съм аз, че твоята кръв е южна, че е от кремък твоят стар Балкан. Земя като една човешка длан. Но ти за мен си цяло мироздание, че аз те меря не на разстояние, а с обич, от която съм пиян. Спектакълът се реализира с финансовата подкрепа на Любен Иванов, народен представител в 48-то Народно събрание. Сценография, режисура и хореография Борислав Митрашков, солист Джули Цветкова, помощник хореограф Иваня Янкулова, сценарист Елита Костова, дикторски текстове Иляна Стоянова. Техническо обезпечаване, осветление, декори и режисьор на пулт Емил Иванов. Видеооператор Калин Иванов. Гардероб Ваня Янкулова. Спектакъла се реализира и с подкрепата на фирма Бдинтекс, град Видин. Организатори Симона Пенева и Емилия Георгиева.